Здравейте, приятели! Току-що минахме сръбско-унгарската граница. Сърбина ни пита дали носиме емигранти в караваната. Голям сладур. Да, ужас ви казвам. Умряхме от смях. И тук унгарците двама се качиха. Жената беше много любезна. Ние, разбира се, добър ден на немски. Гутен так, гутен так. Вика, финиш? Викам, финиш, да. И после влезнаха вътре да гледат какво има в караваната. Наме каза, Бушето каза, че даже са гледали отдолу под седалките, нали? И пак ли бяха те попитали дали има емигрант или какво? Обаче те ни видяха, ние имаме един емигрант, знаете ли? Ма те не го видяха. Той има козина, черен африканец. От Варна, от село Калиманци, казвам ви хора, умряхме от смях. С тях ужас, обаче голяма жега. И така, мили мои. Имигранти, вика, това сърбина, направо как се отсмях с него. Ние самите сме имигранти, ние сме имигрирали преди 30 години. Да, бежанци бяхме. Нелегално минахме границата, знаете ли, пешачката. Колата оставихме на границата. Мицубишито, казвам ви сериозно. Хубаво Мицубиши, брат ми после ми се кара, вика, мама Марио. Вика, що не каза, вика, ще да върна. Всичко оставихме, и български паспорти оставих отдолу под седалката, казвам ви честно. Емигранти. Ужас! Платихме си, ни взеха едни сирийци от Майнц, замахани. Аз с детето отпред, пред КПП-то точно и шмугнах от туалетните. Казвам ви сериозно. И мъжа ми след мене с другото дете. Платихме $3000. Тихо да не чуят граматите. Да, така, не дейте да се смеете на хората, защото не знаете кой какво е изпитал на гърба си. Ние какво сме изпитали. Сериозно ви говоря. Но ми стана смешно. Сърбина каза, водите ли, имаме го, ето тук имигрант с 4 крака. Хора, животът е кратък, не се ядосайте за нищо. Живейте си живота и това. Его е летът. Да, и ние сме имигранти от Ирак. Правилно. Преди 30 години. Сладури. Казвам ви. Смешки на границите. Еми това беше. Сега си тръгваме. Вече сме си почти у дома. Пред прага на дома сме си. Може във Виена да спим тая вечер или ще видим. Нямам интернет, не мога да ви пусна смешки. И тук турците са много нахални, разбира се. То нормално, то не само турците. Балканците са страшно нахални. И Бушето вика, добре, вика, те вика, защото те непрекъснато се мушкат пред тебе, нали, с муцуната и бум, ни край. Викам на Бушето, викам, залепи се, моля ти се, викам за предната кола, защото ми писна. Нали, и той вика, добре, вика, те вика, спът в колите, нали, изморени, нали, и такова. Добре, вика, ако не са изморени, какво ще правят, вика? Ще правят така. Разбирате ли? Изморени и въпреки това. Голяма етап, хора, казвам ви сериозно. Сърбина вика, има ли емигранти? Да, и аз ще ми кажа, да, имам двама. И да има, аз ще му кажа, че съм качила имигранти. О, Боже Господи, голяма етап. Направо може да се направи турски сериал. Верно, аз трябва да взема, аз половината видеа ги стрих, защото ми писна. Ще ги сваля после от фейса и ще ги направя турски сериал в YouTube, който иска да гледа. Сериозно ви говоря. О, хора. Чай да ми моето момче, какво прави сега? Нещо. Всичко наред ли е? Той си взел бомбомки. Те са дигнали това, бе. Кое, бе? Леглото дигнали. Ма нека дигат, бе. И, ако ще ви караваната да дигнат, знаеш колко ми пука. Защото гледам това връзката за климата. За климата, да сме вързани, да. Махната ли? Махната. Да, ми трябва да Виж вържим. какви пространства трябваше да ми кажеш. Аз ще ти кажа. Какво ги интересува, магияри? Те са същите... Да не казвам. Карай. Но жената беше любезна. Финиш? Мария отнемат финиш? Финиш. Моето момче си взе бомбонки. Той много обича сладко. Те са всичките така, но все пак жената беше любезна, не може да се оплачеш. Артистка.
Ти като си любезни, тя Да, ще... но тя не отговаря за тия контрол. Да, тя за документи и перзона. Колко има. Мора халом. Те какви са, бе, магиарите? Трябва да прочета в Википедия. Хора умряха от смях. Имате ли иммигранти? Буше, къде са иммигрантите? Какво стана? Къде ги изпусна? Изсипа ги на улица. Ще ги свалим тук. Ще ги свалим в Германия. Ще ги свалим в Германия, вика мамаш. Чухте ли? Иммигрантите. Те са за Германия. Платили. Те са платили за Германия, точно така. Няма ги сваляме тук, бе. Те са си платили до Германия. Точно така. Да. Мога да ви разкажа някой ден ние как сме влязли. Много интересно. Мани не е за разказване, вика мамаш. И така, какво да ви кажа друго? Живи и здрави. Отиваме си вкъщи. У Нашенско. Много ни е добре. Когато минеш тази граница, като пускаш едно пиле от кафаса. Да. Свобода. Свобода, прав е мъжа ми каза, вика тук като минеш тая граница, сръбско-унгарската, Чувстваш. се чувстваш като пиле пуснато от кафес. Свобода. Точно така е, хора, сериозно и казвам. Това са нашите чувства, те са субективни. Разбирате ли? Знаете ли какво значи субективни? Няма граница. Това са нашите чувства. И така, друго какво да ви кажа. Сега трябва да видим Унгария да минеме и във Виена. Слушай, да спреме на този хубавия. Миналия път ядохме там. Как беше, забравих го, голямото в Австрия. Бяла мечка ли, какво беше? Защо смееш? Бяла мечка. И това хубавото, голямото с Роксито влезнахме вътре, толкова красиво. Да, не се казва бяло. Какво беше? Да, сега трябва да го търся. Но нямам интернет. Ще си хапнем там по един хубав шницел. Нашенски. Да. Супер ни е, да знаете. Да, и така, хора. Какво да ви кажа друго? Кеф на кутийки. Днеска е събота, 4:30. Да. Аз си взех ментолови цигари от Сърбия, един стек. Виж колко за такова. Какво? Той дигна тази седалка от пред къде. Да. Седят кутиите на ядене на Рокси. Предреждат и за това се. Няма време, консерви, какво да ги пита. Кучешки консерви. Да. Дай да кажа къде куче. Да, бе, верно. Той, знаеш какво? Той си помисля, че ние се храним с кучешки консерви. Той е един възрастен възпитан, така и на него Да. даже. Браво. А имаше един млад. Да, те младите, защото и те са комплексирани. Как? Да, гледа като теле в железница. Да. Недоволен, че... Недоволен, че няма нищо караванът. Няма изоланти. Няма какво? Няма изоланти. Няма азуланти, вика, да, няма бежанци. Това е, сега ще дъвче дъвката и това е, хич ми пука. Хора, какво да ви кажа? Няма какво да ви Това кажа. беше най-трудно. Това беше най-трудното. От всичко най-трудното е тази граница, сръбско-унгарската. Да знаете. Или Унгарски. българско-сръбска. Сръбско-българска. Калотина. Не. Капитан Андреево. Тези две граници. Сръбско-унгарската или унгарско-сръбската и Капитан Андреево. Българско-турската. Да. Тези две граници са най-кофтото. Знаете ли преди... Я да ви... Има още една минутка горе-долу. Преди колко? 6 години май беше, да. С приятели водихме ги в Истанбул. Милето. Миле, здравей, ако гледаш. Мила моя. Отидохме с приятели, заведохме в Истанбул да видят и на връщане чакахме на Капитан Андреево. Знаете ли какво бяха направили турците? Понеже нашите българи не пускат, ама въобще, и проверяват всякаква кола, която влиза от Турция в България. Всичко. Значи сваляха на хората багажа върху едни такива
подвижни носилки голями, вади, братче. Ние бяхме 4 човека с нашата кола. И понеже страшно много хора, много хора, знаете ли какво бяха направили турците? Значи един голям, огромен полигон, асфалтиран, е така, направен. Чакайте сега да видя, така, вървиш. И на този полигон имаше палатки, бяли, голями, такива шатри, сложени за сянка и по 2 контейнера, на всяка шатра по 2 контейнера с студена вода и с топла вода, с чучурчета, за да си направиш чай или да пиеш евентуално вода. Имаше даже някакви такива площадки за децата направени, нали, временни детски площадки, защото там хората явно и някои пренощуват. Ние чакахме много време, 7-8 часа, хора. То беше смърт. И ако не бяха турците направили тези работи, сигурно щяхме да умрем и от жажда. Цял полигон, страшно голям, не мога да ви кажа колко квадратни метра беше това чудо. И така се вървеше на зиг, на зиг и така до... После излизаш до КПП-то. И който иска, може да спре. Ма те бяха спряли колите, те въобще не вървяха. Да. И защото седат на едно место и чакат хората, то пек. На всеки завой имаше по една бяла шатра. Там по полянките с по 2 контейнера с вода. Сигурно и туалетни имаше. Аз тогава ние ходихме до мола. Не си спомням, но може би такива диксикла. И това е. Така. Духа, ако искаш, изгасим. И така. Другия път ще вземем 1-2 мигранта и ще си избиеме екскурзията, нали? Да. Ще вземем 1-2 мигранта, 3000-5000 долара. Сега само един. Сега има само един. И то не си плаща. Разходи. 4 крака има. Да, имам разходи по този емигрант. Не. Другия път емигранти с 2 крака, без разходи, да си плати. Как ние си платихме едно време и те да плащат, си избиеме, нали? Трябва да има далавера. Си избиеме екскурзията до Истанбул, до Турция. Да. No проблем. Да. Може и паспорти да им извадиме. Като на този нашия тук емигрант черни му извадихме. Той паспорт си има си чип, всичко. Има имунизации, там документи, всичко му е изрядно. Немско куче. Какво ви кажа? Така. Мили мои. Света е шарен. Света е шарен. От тук нататък... It's my life. Хубаво да няма граници, хора. Не псувайте срещу Европейски съюз, защото ако не беше този Европейски съюз, всички щяхме да се седиме в задния двор. Щяхме да гледаме само света на картички. Не казваме Европа, света. Рак ли? Румъния, да, за Румъния. Да, мили мои. Представете си, утре затворят всички граници и върнат всичките. Колът къде е? Родно място, бам. Каспичан, родно място, бам. Горни Богоров, Долни Богоров. Тогава. И после ще ви кажат за Сибир. Кой иска да ходи в Сибир? Битеше... Какво ще кажете, Съгласни ли сте? Нямате проблеми.
Има някакви такива, дето не са доволни. Европейски съюз. Няма проблем, бе. Седите си там. Затворят границите. Аз вече започнах да казвам, че по-добре даже. Аз съм си за Европейски съюз, защото сме свободни граждани на Европа. Като щатите. Нали? Само, че... Какви хора срещнахме по пътя сега? Да. Живи и здрави. Видеото ще дойде с закъснение, не се очудвайте. Защото магиарите не дават интернет. В Сърбия на всеки Лукойл, да ви кажа, има свободно Wi-Fi. Лукойл. Путин. Пуска. Те са сърбите и руснаците, нали, са братия. Славяни. Да, пуска им Путин. Свободен интернет. Другите немат. Имаше там сега. Къде беше някъде? Слаб. Някаква бензиностанция последната. И така. Да ви кажа за мигрантите. Аз какви ги знам, майко мила. Като се пенсионирам, жива и здрава, ще напиша една книга. Ще напиша на немски. Учете немски. Който знае немски, се справи с живота. Това съм го казвала, знаете ли? Писала съм го, сега ще го кажа. Който знае немски, ще се справи в живота. Пункт. Пункт значи точка. Скоро, приятели, окей? И коментарите ги затварям. Само за най-добрите ги оставям отворени. Другите, бай-бай.